награда на фестивала Пирин Фолк България 2004 печели песента Мелина. Това е една истинска находка. Аз цитирам думите на композитора Стефан Драгостинов, който ще връчи тази награда. Той е председател на журито. Аплодисменти за него! Изпълнител. На добър час на Банско. Това е истинска находка. На добър час. Щастлив съм да връча тази награда. А сега ще чуете Мелина. Музика и текст Боян Михайлов, аранжимент Валери Костов. Изпълняват Боян Михайлов, синът, и Ваня Костова, неговата майка. Аплодисменти!
завърши 12-то издание на Международния фестивал за авторска песен Пирин Фолк България, Банско 2004. Цветя от нашия специален гост, президента на Република България, господин Георги Първанов. Довиждане, уважаеми зрители, довиждане, скъпи гости, до нови срещи! Чао!